Ще правя всеки път снимки на това, сещаш се. На къщата. На къщата и накрая ще може да покажем всичките версии на къщата, сещаш се. Това е яко. Да, това ще е яко. Като приключим с епизодите, някакво сещаш ще бъде много по-различна къщата. Само не трябва да строим е там на онова място, дето торчим. Окей, това ще е твоето място, аз си имам на всяка човека. Ей, знаеш какво? Аз ще сложа стъкло вече там, защото не издържам. Къде стъкло? Е тук. Къде е, брат? Е тук. Също тук е стъклото. Къде? Е тук е на тия. На кой тия? Е, не виж къде си? Не. Погледни към дървената постройка. Къде е дървената постройка? Аха, да, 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 стих се към на БДЖ това. Да, е, служих прозорци, бата, защото направо, гей. Да. Много ме дразнеше това. Така, ставаме бъкет, не, трябва да имам винаги един бъкет в мене. Сървър бъкет. О, в момента на много slow motion хода към тебе. Хода към къща на много slow motion. Знаеш, ако си така и ходиш на Soul Sand. В Cobweb! Ау! Ааа! Докато потъеш лава. Докато си във вода също време. Окей, боя. Докато някой те удра с кирка нокбек. Горният етаж ще го правим сега или какво? Еми ара сега? Или ще да приключваме? Как искаш? Ми... Ара, ара сега. Само кажи от къв бок да го построим. Стената. Аз ще ти радол да... Да гледам в честове, такъв бок изглежда яко. Стената, хм. Наши в джунгъла сме, искаш ли джунгъл вуд? Не, изглежда, но... не изглежда много яко на това. Не говоря като преработено. Давай, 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 ама не изглежда яко. Виж го. Яко не. Да. Не. Виждам го отвънка в момента, около него съм. Виждам го. Колко имаме такова дърво? Непреработено. Непреработено някъде към цял остров. Как така? Е така. В честа, в честа с дървата няма. О, в честа ми да, то там няма, трябва да го взема. Чай, мога измисли нещо по-яко. Аз вече почвам рад да троша едно. А яко ще бе, яко ще са джунгла. Хубаво, аре ще му кажеш. Тъй ще пак е хубав. Знам. Всички, които искате, изтеглят си го Gutincraft. Да. Кое дърво ще чупим? Е това. Gutincraftdeer.bg. Ще чупа е това дърво. Щупа това огромното. Ако нещо, бате, ще добавим някакви модове, сеш се. Смисъл? Смисъл... Timber mod. Да, да! Мол Creatures. Направо, ако искаш текит, да добавим. Да добавим текит. И хексит. И двете заедно. И двете заедно. Опа, пребах се. А за сега имам... Че, това е джунгл, това е ок, what? I'm confused. Окей. Okay. Опа, с какво го чупа, тъпли съм. Опа. Това е джунгл, хубаво. Така. Че, на джунгл ще изглежда яко, човек. Надявам се. Ще е яко. Кога направим как се трябва. Аре, мавзолея, бе. Така не разбрах къде мавзолея чекам. Те оманаха мавзолея. Те, оче. Мавзолея ще ни е това, бе, в джунглата. Кое? Е, темпала. А, е, не, това няма ли да ни е станцията? Мавзолея. Ева, събрах дърво. Щупи ми се Unbreaking кирката, е, тъпо че имам още една. Оу, шит, пълнолунието, човек, какво е? То не е пълнолуние, ама... Почти пълнолунието, полулунието. Е, къде паднах? Трябва да се маям сега. Аз имам 36, ще направя основата да ми кажеш как... Да ли ти харесва някакви таки. Е, направи го как искаш сега. Че? Стените да ги правя по-преслеп? Абе, да, да, сега.
Ще звіжи яку. Ару. Ей, уй. Ті дървето. Много гадно се поставят, нали? Аз затова ти казах да не от дървето. Не, защото... лафа за листата, нали? Мърши. Напред, ако искаш отпред да имаме само прозорец или да знам. Да, бе, ще го правим споко. Само прозорец? Да, ще бъде. Окей. Така ще спастиме даже дърво. Точно. Не, аз ще го правя. Но събрах на 64. О, екстра, екстра. Не си прецакал дърво, което ни трябва, нали? Това дърво не ни трябва за нищо. В смисъл? Еми, защото имаме и тук и декоративни джунгл дървета, сеща. Не схващам. Такия ред просто го правят всичко по-красиво, сеща. Е, махнах едно дърво от страни, дето и просто ми пречи. А. Е, грифър. Така. Окей. Тук. И на мен ми трябва вече още дърво. Че се ще дам. Стой, колко ти трябва? И колко бъдеш? Бил. Тук ще направим прозорче, чай. Тук викам да има прозорче 2 на 2, макар че няма смисъл. Просто да спестиме дърво. Не така. Тавана от какво ще ни е? Ааа, хавана ме. Оу, ебо куба либре. Ей, нашво! Тавана също мога да направим глас, ама виж, ще направим първо рамката и след това гласа, сеш? В смисъл? В смисъл рамката първо ще я направим. Абе, сега ще... Какво ще ни е рамката? Това дърво. Аха. Да. Ще правим това. Бе, тук и ще слагаме и отстрани. Да, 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 екстра. Окей. Значи... Това ще ни бъде тук хола. Ще го направим някакво яко. Рамката, окей. Трябва да го дигнем едно нагоре, нали знаеш, или не, не трябва. Трябва, трябва да го дигнем едно нагоре. Трябва, окей. И направи го настрани да бъде такова стерис. Да, скочи. Експлозив. Аре бе, Алек. Е бе. Той Алек така не може да скочи в терари. Че със ще направя е така. Скивай. Не бе, не, не. Не, спой го. А, да, да, да. Служи така, защото нали трапаха дърво. Майка им ще е. Така. И цялото ли дърво ще каня, али да примерно това да бъде настрани или да знам. Кое не да е настрани? Е, това да е настрани тук, също се. Е, сега ще направя навеза. Да, да, имам пред да бъде настрани това също, да не е поставено нагоре. Какво? Смисъл? Да ма направим настрани, ако може да стои настрани. Е така. Настрани? Искаш да. В смисъл тази част тук, където е за... Стив се за отпред. Ааа, ми да, мо. Ега. И като цял самата рамка да е така. Не, няма значение също, да бе. Чай сега, чай сега това го направим да бъде равно, че ще ме издразни, ако от другата страна е така. Не, не дразна да четия ли стават. Ааа, гледай! Ааа! Оправи. Живи сме. Окей, Ние сега имаме рамката, значи. Освен, е тук трябва да сложим, отзад е трябва да сложим дърво, е тук. Да. Как ще го сложим? Е, просто... То това няма се вижда така или иначе. Може да, да просто не... наприя така, просто да. Наприя. Може да не е дърво даже. Кое е? Е това отзад е, дето е стената. А какво да е, защото стената отзад е дърво. Няма се вижда. Е, тази стена е тук, е за това ти говоря. Ами, окей. Иначе да го оставим така как си. Ще го прошу с том брих, че ме дразни това. Така че, че ме дразни дърта, така ли? Да. Ще го оставим с том, къпа с том тога. Е, също ще се вижда това, като се замисля. Ми, мислиш ли, братле? Майка му е, бе, Майнкрафт. Чай, чай, чай. Е, аз съм. Аз го направих. Настрани ще го правим това? Просто го правим е така. И това е. Чай сега ги щупа тия една.
Его. Его. Готово. И сега рамката трябва, правим така. Рамката как ще бъде? Рамката ето така, стой. Так, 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 так. Не, не, не така, остави свободно място тук. Е, сеш се? В смисъл? Е, това ще? Ски. Трябва ми още друго. И не мога фърли... Гай го спестиме. Ето това не стига. Ева так, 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 так. Е това, рамката винаги трябва да се пъква, готово. Сега слагаме стъклото просто отгоре и готово. Екстра. И сега отпред трябва да сложим отстрани. Аааа! Долач. Имаме ли стъкло? Долач. Тук трябва да го декорираме това обаче. Имаме долу. Да, с какво ще е с... Не, да, да, да не е джингъл, да е тако. Стомбрик. Само трябва да сложим... Да, ма трябва да сложим просто стерс. Да, да, аз имам... Имах, всъщност. Той има долу. Че? Той има тук. Сложа два. Така ли ще се или да ги спъкна, ако е така смисъл? Ставиш. Не, напри... Че, че... Не, това ми беше мисля. Това не е идеята. Да. Ама то така не, ще... Не, не, служи, служи стълбите, служи стълбите, няма се такова. Служи да. Тук стълби. Нямам. Е. Ти тогава какъв беше смисъл от това? Еми просто да ти покажеш сеща. Стой, ще хова направо ще. Ево Куба Либре! Абе трябва да правим и storage room-а да го ева, всичко трябва да правим. Ова неща трябва да правим. Пишете в коментарите какво трябва да правим. Освен майката на експлозив. Ууу, той майка ли има? Ооо! Така. Ма ще стигнем 4. Да имам за къде влезам вътре. И види, че е с моите айтеми. За 200 стълби ще трябва да се връщаме. Бас и майката. Опа. Bullshit detected, бро. Explosive, бро. Аз викам ги направим стълбите и да приключваме. Или да сложим и стъкла. Стъкла нямаме достатъчно... Значи друг път, само слой стълбите да приключим. Няма достатъчно MLG за стъкла. А да ще хода да го снимам. Снимате го, окей, стълбите са готови. Така... Екстра, ама без стъкла е някакво странно. Нищо, ми викам това да бъде за сега тази сесия от епизоди, дето ги снимахме. И... А за сега е добро. По ваше време ще се видим утре в моя канал от 10 часа. По наше, по моя същото. На канал 10 на Ваня, не знам колко ще ги скеджил, не? 9 и 50. Ха, и 59. И 59. Да, бро, че гляхте, това беше всичко от нас, сега да видим всичко от вас. Ха-ха! Аре, чао! Аре, чао!